Добър ден, колеги и приятели! Искам да ви покажа едно друго ремарке, което са го поръчали така. Искам да покажа и тези колани, които са висящи и са на ролки горе. Не знам дали се виждат. Когато карате висок товар, този колан, като го дръпнете, той няма нужда да го премятате и директно се закача за него, т.е. префаща го и така може по-лесно да товарите и да разтоварвате, без да премятате колани, без да се катерите и без нищо. Сега ще ви покажа и отвътре как е. Значи, тая ролката, този колан е за смяна вече. Има много такива отрязанки, което не е добре. Когато го видят милиционерите, полицаи и го гледат после. И реално колана е в такава система. Той е на въже и горе на ролка, на макара. И като го дръпнете, той слиза, нали, горната страна и естествено той слиза надолу и може да го хлъзнете. Горе е от сорта на корниз и естествено като го дръпнете и той префаща стека с дърва. И от тази страна също е, нали, по-удобно е. Няма закачане, прехвърляне на колани и цялата редица е такава. Т.е. цялото ремарке е такова, но няма достатъчно такива висулки. Мисля, че са 13 на броя, ако не се лъжа. И естествено коланите, има резервни колани, които стоят тук и, нали, при нужда да може да се закачат и да се укрепи товара.